Коле! Иване, много сериозно трябва да си поговорим за парите, де ти имаш да ми даваш. Колко време стана? Знаеш колко хора си отираха, докато ми ги върнеш тия пари? И знаеш, че още един ще си отиде, ако не ми ги върнеш. Нямаш проблем. Колко пари им ти дам? 3349 лева. Хиляда. 2000. 3000. 350. Заповядай, Коле. Едно левче от мене, кафенце да пиеш. Ама деца. Мерси, Иване, да ни повярва човек. По Коледа вярно ставали чудеса. Мъжка приказка, какво съм ти казал, всичко е. Айде! Най-после ще взема онови партия. Ей, голям шаран този Коля. Голям шаран, бе. Глупака си остава, глупак. A few moments later. Аля, чул ли си за Бетер? Не. Нормално, там са още беден. Бетер са най-новата и модерна компания за купане на пари. Искам да им